въпроса, както добре знаеме, който стои на дневен ред и пред футболната общественост в Пловдив, която е тясно свързана с Локомотив, а и като цяло пред Българския футболен съюз, защото и крайната дата за лицензиране на футболните клубове наближава. Проблемни са почти всички, като се започне от Марек Дупница, който спечели промоция, до отборите, които се намират в футболната ни група и, разбира се, ще запазят своята право да участват в професионалният ни футбол на най-високо ниво, защото, както добре знаем вече, вторият ни ешелон е по професионален, имайки предвид статута му през последните няколко години. Иначе в Ловеч Левски води с 0-1 на Литекс, малко преди края на този двубой. Единственият гол отбеляза Валерий Божинов, още в 26-та минута. Двубоят на градския стадион край река 8 бе прекъснат на почивката заради проливен дъжд. Градушка закъсня с около 12-13 минути. За съжаление, отново на приятни сцени по българските терени, като се има предвид това, че футболистите на Литекс до 19 години получиха купата си за това, че бяха най-добри на почивката на този двубой, докато правиха почетна обиколка на стадиона. За съжаление, минавайки покрай гостуващата гитка, полетяха сигнални ракети към деца. Едно от момчета дори върна една сигнална ракета, след което последва още една подобна канонада, но всичко това ще ни разкаже колегата Филип Боков след малко. И мисля, че наистина вече е време и в края на тази кампания, последния кръг, Българския футболен съюз сериозно да се замислят как и по какъв начин ще продължават от тук нататък и, разбира се, новият шампионат 2014-2015 година, защото след това, което се случи и само преди два дни на стадион Лазур в Бургас, ясно се вижда, че трябва да се вземат крути мерки, нещо за което говорихме тук и за прекратение двубоя между Локомотив и Ботев, дербито на града под тепетата, защото когато няма сериозни наказания, нещата ще си продължават в същия дух. И за щастие отново, както се казва, Господ е българин и ни спасява от сериозни жертви по стадиона. Иначе България, в частност привържениците на Ботев, отново влезнаха в световната хроника с огнения ад, който предизвикаха на стадиона в Бургас. Малко по-късно, във втората част всъщност, имам оговорка да се свържиме с председателя на фен-клуба на Ботев Пловдив, господин Божидар Божилов, за да може да чуем и така синтезираната гледна точка на привържениците на канарчета. Защо изобщо се стигна до този огнен ад в Бургас и какво следва от тук нататък, защото, както знаем, щетите, които бяха нанесени, са за стойност на над 500 000 лева дори. Нещо, което, поне по информация, която имаме, ще бъде заплатено от собственикът на Ботев Пловдив, господин Цветан Василев. Въпросът е защо да се дават пари за разрушаване на един стадион, който отговаря на критериите в България, един от малкото стадиони, който отговаря на европейските критерии в България, вместо да се дадат за детско-юношеска школа, за повдигане на нивото на първият отбор или каквото и да било свързано с футбол. Това е голямата енигма и отново опираме до въпроса за наказанията и законодателството. Трябват крути мерки и всички хулигани, които са по стадионите, да бъдат озаптени по някакъв начин. Аз това означава наказания, ако трябва, жестоки. За всички без компромиси, защото когато правиш компромис към един, след това е задължен да направиш към втори, трети и нещата си продължават в едно и също русло. Колеги, имаме ли вече директна картина от стадион Българска армия? Нямаме все още. Да се опитаме да свържим тогава с колегата Филип Боков, за да разберем подробности за двубоя в Ловеч между Литекс и Левски. Какъв е резултата и вече към своя край ли е този матч, Филипе, защото той бе прекъсван, закъснявам второто полувреме и, разбира се, разкажи подробности за това, което се случи, за съжаление, отново неприятен момент от дългото българско първенство с децата на Литекс, които триумфираха с купата, която бяха спечелили, но въпреки това по тях полетяха сигнални ракети. Филипе. Здравей, Киро. Добър ден на зрителите на Канал 3. Току-що завърши срещата между Левски и Литекс. Един на нова е крайния резултат в полза на тимите от София с победното попадение на Валерий Божинов в 26-та минута. Една много добра атака на тимите футболисти. След това спадна и гол. Владимир Гаджев намери Цветан Генков в наказателното поле, който подаде към Божинов. И бившият футболист на Манчестър Сити и Ювентус нямаше проблеми да вкара на празна врата.
с което и оформи крайният резултат 1-0 в полза на Левски. За съжаление, матчът бе прекъснат заради проливния дъжд, който премина и в градушка, точно по времето между двете части. Мисля, че ако срещата не бе последна от първенството и целият този дъжд бе си попреди началото, срещата нямаше да се изиграе, защото теренът бе в ужасно състояние през второто по време. И през втората част аз лично не видях никакъв футбол на терена, а на по времето, както вече ти отбеляза, се получи една доста неприятна сцена, при която феновете на Левски замеряха с факти юношите на Литик, които станаха шампиони в една от юношиските възрасти. За съжаление, не е приятна тази цяла ситуация, защото това са български млади надежди, които в бъдеще ще носят славата на българския футбол, а защо не и в националния отбор, знаем каква е школата на Литик, колко футболистите давате на националния отбор. Наистина жалкащата ситуация, която несъмнено ще доведе и до наказание от ръководството на Левски. Може да отбележим и една също толкова неприятна ситуация, някакво расистски скандиране от страна на феновете на Левски към нападателите на Литик с Данил Асприля и Джордан. Всичко това ще разберем от ръководните фактори от Българския футболен съюз, както и от Литик, дали ще бъдат подавани жалби срещу тези ситуации, какво наистина ще бъде действието на футболната централа срещу тези наистина неприятни действия, които безсъмнено не трябва да се случват по българските. Ясно. Добре, разбрахте, Филипа. Очакваме всеки момент и първите отзиви след Литък си Левски, двубой, който завършим вече и на градския стадион в Ловеч. Сега обаче отиваме към Българска армия, за да чуем мнението на Ивка Димитрова. Ивка, моля те, резюмирай това, което заяви в краткото интервю, което даде Методи Стойнев, спортния директор на Смърфовете, защото, за съжаление, имахме технически проблеми и не успяхме да го чуем на живо в ефира на канал 3. Добър вечер, Киро, и от мен тук от стадион Българска армия, където сезонът за ЦСКА и Локомотив Пловдив приключи. Двата отбора завършиха при резултат 1-1 с попадения на Спас Делев и Тони Силва. Това, което казваме той и Стойнев, беше, че все още не е ясно какво точно ще се случи с клуба. Той така доста уклончиво отговори на въпросите, свързани с бъдещето на Локомотив Пловдив и най-вече с това дали Константин Динев ще остане и дали има яснота около това кой ще поеме отбора. Не даде ясен отговор, иначе направи едно кратко заключение за сезона на своя отбор, определяйки го като кулеблив, така да се изразя. Това е накратко, съвсем кратък бе той в изказването си. Аз се опитах да погледна дали ще има някой друг събеседник от Локомотив Пловдив. За това след малко ще се отправя пред съблекаването на отбора. Разбира се, преди да свърши вече и награждаването на червените, радостта, която е по трибуните след края на този сезон, който изпраща ЦСКА, и да очакваме първите думи на Александър Томов, който трябва да даде някои други разяснения, поне според мен, преди утрешния ден Хикс за ЦСКА, когато кампанията на ЦСКА ще бъде обявена или за успешна, или за неуспешна. Утрешния имаш предвид в понеделник, 19 май, когато до 17 часа ще могат да се купуват акции. Вчера бе белязан с изключителен ръст в покупката на ценни книжа от ЦСКА. Разбира се, през седмицата и Александър Тодоров, изпълнителен директор на армейците, даде пресконференция, на която обясни, така, призова феновете на ЦСКА да се активизират, да закупят колкото се може повече ценни книжа. Но те имат и план Б. Какъв е той? Очакваме да разберем, може би, от господин Томов и в следващите минути. Ивке, доволни ли си от ЦСКА, че Левски помогна за сребърните медали на клуба? Защото въпреки равенството един на един срещу Локомотив Пловдив, възпитаниците на Елин Топозаков постигнаха победа в Ловеч и по този начин среброто отива в ЦСКА. Имаше, разбира се, възгласи тук на стадиона, когато се обявяваше какъв е резултатът в Ловеч. Тогава феновете даваха реакция най-вече за Левски, който няма да цитирам, разбира се, в ефир. Все пак, обаче, феновете останаха доста радостни след последния съдийски сигнал, така
поздравих отбора за сезона. Най-вече по време на двубоя се скандираше името на Мартин Петров, който днес изигра последния си мач с червената фанелка. Разбира се, ако той не промени своето решение, което бе взел по-рано, че днес ще изиграе последният си мач за ЦСКА. Другите футболисти, които бяха поздравени, са Емил Гъргоров, Тодор Янчев и Валентин Илиев, който бе на стадиона и изгледа мача на пистата, лекоатлетическата писта ниско-долу, беше с патерици. Знаем, вчера той претърпя операция. След последния съдийски сигнал, секторът с феновете, сектор В, разбира се, защото сектор Г е затворен. Всички фенове свалиха фланелките си и бурно запяха песни за ЦСКА. Тогава и аз напуснах стадиона, така че не знам какво се е случило след това. Но иначе атмосферата беше както на матч на ЦСКА, много песни по време на самия двубой. Не спираха да подкрепят червените фенове своят тим, дори и след гола на Спас Делев в вратата на бившият му клуб. Това, разбира се, е в рамките на нещата, имайки предвид от това къде тръгна ЦСКА, защото господин Младенов е прав в едно. Този отбор се събра буквално преди началото на кампания 2013-2014, че финишира в крайна сметка след шампиона Лудогорец, който е поставен на съвсем друга основа от организационна и финансова гледна точка. И разбира се, тим, който бе сглобен преди това от Ивайло Петев, който между другото днес може да стане за трети път поред шампион. Само че в Кипър, заедно със своят АЕЛ, очаква се също така да бъде обявено в най-скоро и бъдещето за това кой ще бъде новият старши тренер на Левски, след като през седмицата и финансовият директор на Левски София, господин Константин Баждеков, обяви, че след края на сезона ще бъде ясно кой ще бъде тренерът на сините. Ивайло Петев фигурира в вероятните имена, дали обаче той ще се завърне след това, което се случи с него и унижението, на което бе подложен от привърженици на Левски, които го съблякоха на официалното му представяне на пресконференция на Герена. Предстои да разберем. Сега към Ловеч и Филип Боков, затова присъстват ли ръководни фактори от страна на Левски София, евентуално собственикът на тима господин Батков, който вчера говори относно това, какво случва в клуба за юбилей и разбира се, за храненика Станимир Стоилов и неговите думи по адрес на адвокат Батков, че той няма да се завърне на Герена, докато именно собственик е адвокат Батков. Филипе? Батков, за пореден път, както стана вече традиция на матч на Левски от този сезон, ще видим дали той ще уважи и отделение матч на Лацио. Всички знаем отношението с феновете. Днес имаше отново трансперации в сектора на синята агитка против него. Остава да видим наистина дали той ще събере смелост да се появи в ложите на националния стадион в Левски в петък 23 май на юбилейния матч срещу Лацио. Но днес той не се чувства на последния официален матч на Левски за този сезон срещу Олимпия. А именно, какви бяха транспарантите насочени срещу собственика на тима? На Левски за този сезон срещу Литекс. Обикновено, както до този момент, Тодор Маха се цитирам феновете на Левски, и че феновете не искат такова управление, каквото бе до сега в синия клуб. Междувременно, късно с нощи, не успяхме да ви информираме в нашето предаване за спорт, което е през седмицата всеки делничен ден от 20 часа. Стана ясно, че Левски са глобени заради неспазване на финансовият фейерплей с 200 000 евро. Нещо, за което вече сме говорили неколкократно и че голяма част от българските клубове не отговарят на критериите за финансов фейерплей на Европейската футболна централа. Още много клубове са глобени и то с доста по-сериозни пари. Но ще бъде любопитно да чуем от някой от Герена в крайна сметка какво е тяхното мнение за тази санкция. Мнението, каквото и да имаме, те ще трябва да изпълнат процедурите и разбира се да заплатят глобата, която е в размер на почти 400 000 лева. Отново проблеми за и без това не до там стабилният финансов клуб на Левски София. Сега обаче към Българска армия и мнението на Здравко Лазаров след равенството на Локомотив Пловдив при визитата им на Българска армия срещу ЦСКА. Футболен сезон за Локомотив Пловдив. Бих казал, че след тези последните тук месеци по наистина неприятности, мисля, че добре, както го започнахме тук с 0-0 на армия, така го завършихме, пак не загубихме.
искам само да благодаря на всички момчета днес, където поможаха, да, при нас положението е много тежко. Като мъже изгледаха днес абсолютно всичките и играха колкото можахме и мисля, че се справихме, не загубихме. И наистина искам да поздравя всичките момчета. Първият до последния. Имате ли яснота за това какво ще се случи в следващите месеци, преди да се съберете за подготовка? С вас какви разговори са водени? Все пак водени ли са? Знам, значи в понеделник ни събират финалистите и ще ни кажа тогава. Ще има ли, няма ли да има, поемщите ни обявят какво ще е. Дано да има Локомотив в тази група, защото жалко за българския футбол, защото виждате, че без Локомотив българския футбол ще е отслабне много. Ти спомена, но какво точно ви костваше да завършите сезона вече като официално приключил? Еми, какво ни костваше? Просто цяла България видя, че при нас неразборите са много, между превържен и президент, много тягостна установка, някои момчета виждате, не искат да играят. Просто нямам думи. Дано се оправят нещата, пак казвам, поменеше ни се брати, ще казаха, че ще ни кажат. Как би коментирал напускането на Мартин Камбуров и на всички, които се отказаха в последния момент? Еми, ако беше дошъл днес, аз мисля, че щеше вкара гол и щеше да си е гол майсто. Той си така преценил. Не иска да дойде. Просто не знам, това си негово решение. Никой не мога му се меша, всеки си има глава на ръмените. Успех му пожелавам на Мартин. Просто отказа да играе. Ти да отправиш някакъв призив към феновете. Някакъв призив към феновете на Локомотив Пловдив. Еми, жалко, имаме невероятни фенове. Дано да има отбор и да подкрепят отбора. Това, което се говореше през сезона за тези мачове, това, което сега феновете обижат, как би го коментирал? Аз не виждам за какво ни обиждат. Станаха втори, какво ни обиждат, не знам. Абе, Здравко Лазаров, който каза своето мнение и след двубоя срещу ЦСКА, разбира се, най-вече така обяви, че в понеделник 11 часа отборът ще бъде събран и ще бъде съобщено какво ще бъде бъдещето на клуба. Неприятна, наистина много неприятна е ситуацията на Лаута. Мартин Камбуров напусна, да, можеше да стане голмайстор, но пък той обяви, че е готов да облече екипа на смърфовете всяко едно време, но при различна ситуация и обстановка. Дори ако отборът не бъде в професионалния футбол, което, разбира се, говори много неща, поне според мен. Така разбирам аз нещата, защото Камбуров е един от малкото футболисти. Дали заради това, че вече е към края на своята футболна кариера и е направил, така да се каже, пари от престоя си в чужбина, в Китай, където заработваше много сериозна сума. В крайна сметка реши явно да запази честта си, нещо, което той също така е споделял и в различни интервюта. А че ситуацията е тягостна, не само в Локомотив, е ясно на всички привърженици на българският футбол. Отново към Ловеч за подробности от Филип Боков. Има ли нещо ново от последното му включване? Филипе? Все още няма нищо, Киро. Преди минути футболистите Analytics получиха бронзовите си медали и затова се бавят да излязат тук и да направят коментара си за срещата. Всеки момент очакваме и колегите им от Левски, както и старши треньорите на двата отбора, съответно Мюдрак Ешич и Елинто Позаков, да излязат тук и да говорят пред медиите. Георги Миланов, шампионът с екипа на ЦСКА Москва, също бе на стадиона Локомотив. Имаме неговото обещание, че ще говори пред медиите и да направи анализа си както за българското първенство и впечатленията му от него, така и за руското и, разбира се, успеха, който той постигна само преди броени дни. Имаме обещанието му, че след няколко минути ще излезе и ще застане пред нашата камера. Добре, благодаря ти, Филипе. Кратка реклама, след което сме в очакване на мнението на Георги Миланов, на всичко най-интересно след Литекс Левски 0-1 и, разбира се, в очакване на главният акционер на ЦСКА София, господин Александър Томов. Вършваме се студиото на 1:1, но аз бързам да отидем към Ловеч, където в този момент започва и брифингът на Елинто Позаков след победата на Левски над Литекс. Най-вече с себе раздаването и битката, която беше особено през второто поре. Към Александър Тодоров, който именно се усъмни дали този мач ще се играе или не. Другите ми въпрос, остава ли топчо на Герена?
до година ще работи в Зелевски? Не искам да влизам в полемики. Просто казах, че се покръднаха някои мнения, че Левски едва ли не ще дойде тук на разходка в матч без значение и ще загубим безславно. Достатъчно загуби натрупахме. Спасихме още на антирекорд. Така че от там нататък по въпроса за мен следващата седмица мисля, че имаме срещи и разговори, така че надявам се до юбилейния матч на 23-ти да има повече яснота. Господин Позако, вие готови ли сте да останете в клуба дори на по-ниска длъжност в школата на отбора, откъдето почнахте като треньор? Ще го приемете ли това като стъпка назад? Вижте, нека да не избързаме да слагаме каруцата пред коня, да минат тези срещи и разговори, тогава ще са ясни позициите и не изобщо, нали, какво ще правя с тук нататък. Де започнахте с 11 българи в титулярния състав. Доволен ли сте от представянето на играчите? Говорих и на вашите колеги веднага след мача. Това беше изцяло мое решение. Коментирам го само с това изречение, че днеска Левски имаше 11 българи. Това ли трябва да бъде облика на Левски и за бъдеще? Вижте, ясно е, че трябва да има някаква стратегия, някакъв план, защото нали, последните години не са успешни за нашия отбор и клуб. Дали това ще бъде тенденция? Аз съм казал и друг път. Няма значение млади, стари, българи, чужденци. Тези момчета, млади, които успях според мен да наложа, съм им казал, че няма нищо даром и трябва да се изгубят местото. Да, ще имат грешки, но изцяло зависи от тях. Ако показват усърдие в тренировките и старание, и спазване на тактическа дисциплина, мисля, че могат още да дигнат нивото. Стратегия и план иска Елин Топозаков, а и всички фенове на Левски. Какъв план обаче за спасението на клуба имат в ЦСКА? Ще разберем сега от изпълнителния директор на армейците, господин Тодоров. Имаме до голяма степен решение на въпроса, но когато се съберем на понеделник на обяд, последно ще вземем решение. Добрата новина е, че сте изчистили задълженията към футболистите. Може ли да гарантирате, че отбора има сигурност дори кампанията с акциите да не бъде успешна? Да. Аз и на пресконференцията казах, че дори и да не е успешна кампанията с акциите, ние работиме по един план, който сме начертали. Може би щеше да е по-лесно, ако беше успешна емисията с... Но в крайна сметка аз смятам, че така или иначе нещата пред отбора се случват и се стабилизират. Това е. Има ли яснота около преговорите с футболистите, чието договори изтичат? Визирам Омар Косоко и Жереми Фопоре и общо взето... Те и двамата не искат да преподпишат или поне не на тези условия, които ние им предлагаме. Така че ако до утре не подпишат, им пожелавам успех. Мартин Петров, как може да останат на ръководен пост в клуба? Тошко ще продължи ли да играе? Не, за сега не е обсъждано такова продължение на кариерата им. И на двамата. Казахте, че сте разочарован от някои от бившите футболисти, които са минали през ЦСКА. Някой от тях свързал ли се от тогава с вас и има ли развитие по въпроса отново с акциите? Не, няма развитие по въпроса. Аз предлагам това, което съм казал, повече да не го повтаряме. Аз мисля, че за който се отнасяше, той го разбра. Последно имаше една контрола на ЦСКА през тази седмица при закрити врата. Някой от там допадна ли на старши треньора? Мисля, че нямаше нищо интересно. Благодаря. Това беше и господин Тодоров. Ивка, доколкото разбирам, господин Томов или е напуснал пределите на стила българска армия, или поне днес няма да направи изявление. Така ли е? Киро, аз не успях да го видя в началото на... Не успях да видя в началото на тази среща. Така разпитах и колеги и нямаше го и в края. Някои казаха, че най-вероятно няма да дава и изказване. Не знам дали в момента е на стадиона, но поне от точките, от които може да излезе, на които ние следяхме, не го видяхме да излиза.
Поставих си за цел да попитам и в съблеканата дали се е появявал. Не е бил там, само изпълнителният директор Александър Тодоров, който говори пред нас. Сега ще се отправим и към съблеканата на ЦСКА, за да имаме карт-бланш да интервюраме всички футболисти, така че ще видим какви ще са мненията в края на сезона и най-вече може да разговаряме и с тези, чието договори изтичат. Добре, благодаря, Ивка. Сега отиваме към Ловеч и мнението на Симеон Славчев. Трети, на мен на първи план беше да ги победим, защото са нашия враг, така да се каже, дербито. Най-вече заради това. Симеон, оставаш ли в Литек след края на този сезон? Доста се спекулира около теб. Нищо не знам. Сега ще говоря, но оставам сигурно, не знам. Нямам конкретно отговор. Желанието ти няколко пъти си казва, че искаш да отидеш в чужбина. Нормално, искам да играя в силен европейски клуб, публика. Ще видим. Ако не е това лято, не съм се представил достатъчно добре, това е повече на работа. Това бе и мнението на Симеон Славчев, който ще стане ясно и в последните дни. На къде ще отиде кариерата му и дали това бе последният му матч с екипа на Литекс? Филипе, само да резюмираш последните два въпроса към Елин Топозаков и каза ли нещо важно, защото дадохме думата и на господин Александър Тодоров, изпълнителен директор на армейците, за да чуем какъв е планът за спасение на ЦСКА. Съвсем накратко нещо сериозно като новина обявили Елин Топозаков в последните няколко думи от своя импровизиран брифинг в Ловеч. Не, в последните няколко думи на господин Топозаков бе обърнато внимание на това дали Валери Божинов трябва да остане в Левски, дали той повишил формата си. Видяхме, че той я вкара няколко попадения в последните мачове. За съжаление на него и на всички привърженици на Левски, първенството свърши точно когато той я влезе във форма. Това бе и отбелязано от господин Топозаков. Това бе общо взето от всичко, което каза. Финансовият директор на Сините, господин Баждеков на стадиона в Ловеч ли бе? Лично аз не го видях. Предполагам, че не е бил тук. Но ако случайно съм се подвел, предполагам, че трябва да го видим тук на пределите на стадиона. Все още не са си тръгнали двата отбора. Ще се опитаме, ако е в пределите на стадиона, да чуем и неговото мнение. Добре, благодаря ти. Сега към членът на управителният съвет на ЦСКА София, господин Иво Котев, след равенството ЦСКА и Локомотив 1-1 и спечелените сребърни медали от отборът от Борисовата градина. Ние бяхме на дъното, нямахме нищо. Сега второ място, вице-шампиони, така смятам, че звучи гордо, макар че ЦСКА обречена винаги се бори за първото място. Първо, пресконференция. Да, напротив. Конкретно за днешният мач създадохте много положение, но не успяхте да реализирате. Централният нападател е основен проблем на състава. И това, но в крайна сметка Локомотив Пловдив се оказа една черна котка пред нас. Ние загубихме в директните бой с всяк 10 точки. Сега, ако имахме тези 10 точки, къде щяхме да бъдем? Факт е това нещо, но пак казвам, нека се порадваме на успешния завършек на шампионата, защото наистина беше много трудно. И в крайна сметка всички трябва да се поздравим и да сме доволни от това нещо, което се постигна. Хвана за вашите думи за радостта. Как приеха медалите футболистите? Въобще разкажете малко за атмосферата, която е вътре в отбора Съвлека. Футболистите ги приеха нормално като плата за заслужен труд. Естествено, всеки един от тях знае какво е ЦСКА и тръпката е съвсем различна от това, че когато са златни медалите. Тъй, че приеха ги като заслужен от плата на техния труд. Казахте, от плата вчера са получили възнагражденията си футболисти и всичко е изчистено към тях. Вие имате ли някаква гаранция за бъдещето, с оглед, че ви очакват европейски турнири? Ами да, то се вижда, че ние от ден на ден вървиме нагоре. От тук нататък нека отпочинем 1-2 дни и след това вече отново ще мислиме как да стават нещата, подготовки и всичко наред, както да бъде. Артур обяви, че Жереми Фопоре и Косоко може да напусне твърде голяма възможност. Има ли някакви готови варианти на тяхно място да дойдат? Работи се по въпроса и да има, естествено няма как да ги слушаме сега. Има ли някой друг бонус за добро представяне на футболистите? Тази въпроси към Сашо Томов и Сашо Тодоров. Те отговарят ССК.
Това бе господин Котев. Отново към Ловеч и Момчил Цветанов. Да, имам договор с Литек, си го изпълнал. Ако няма някаква конкретна оферта, която да задоволи двете страни, ще остана тук. Ако има нещо, се раздела с най-добри чувства. Все пак 9 години вече, 9-та година почвам тук и ще се отблагодаря по най-добрия начин на собственика. Yes. Това бе и Момчил Цветанов, който отдаде загубата като причина тежкия терен и заяви, че ако срещата е продължила да се играе на терена, какъвто беше през първото полувреме, според него Литекс е щял да си тръгне с трите точки, с което и да спечели второто място в крайното класиране. Благодаря, Филипе. Сега отивам отново към Българска армия в очакване и на пресконференцията, евентуално на господин Стойчо Младенов, който също трябва да говори, както и разбира се, още мнение от футболистите на ЦСКА, които имат пълен карт-бланш да говорят пред медиите. Виждате и залата за пресконференции и в очакване сме на резюме, анализ като цяло на сезона от екзекутора на Ливърпул, който трябва да говори в следващите минути какво и как ще се случва. Малко по-рано в нашия ефир чухте и това, което заяви изпълнителният директор на ЦСКА София, господин Александър Тодоров, който каза, че имат план от тук нататък следва неговото изпълнение. Добри новини за ЦСКА София и като цяло за спортни клубове. ЦСКА също дойде през тази седмица след срещата на най-високо равнище между министърът на младежта и спорта, професор Мариана Георгиева и представители на ЦСКА и от футболният клуб, който бе представен господин Младенов, Александър Попов от волейболния клуб, председател на Обединени спортни клубове ЦСКА, господин Георги Калчев, който също присъства на тази пресконференция. Получиха уверение и обещание, че ще бъде направено всичко възможно в най-кратки срокове. Базата да бъде преустъпена на ЦСКА, да не се плаща найем, да бъдат включени договори за концесия и всичко останало, но ако бъдат спазени законовите рамки. Нещо, за което напълно адмирирам министърът на младежта и спорта, защото всичко трябва да бъде по законов път. Важното е да се търсят варианти, защото българският спорт наистина се нуждае изключително сериозно от подпомагане в всякаква една форма, а това, поне според мен, е задължително най-малко свързано с базите. Сега вече и към залата за пресконференции в Борисовата градина и мнението на господин Младенов. Сезонът на ЦСКА София, господин Стойчо Младенов. Първо ще чуем неговото мнение за матча, след което ви имате думата за въпроси. Един матч, последен така от шампионата, срещу един от така много сериозните отбори в българския шампионат. Един отбор, който видяхте как се представи, по какъв начин играе срещу нас. Някъде чета и чувам от различни места, че бил то тъжийски отбор, но видяхте, че днес опровергаха на тотално всичко това, което се пише и се говори за тях. Един истински футболен отбор, който успяхме така да надиграеме през цялото игрово време. И просто изпускахме положение след положение. И най-хубавото, което се случи, че успяхме да отбележим един гол. Едно равенство, което ни даде възможност така да се позориме с второто место. Това е. Имате думата за въпрос. Пепи и след това Вани. Това е единството, което е наистина така полезно за нас. Дава ни възможност по-дълъг срок да проведем една нормална подготовка. В край на краищата. Знаете ли, мисля и си разсъждавам, даже споделих долу своите колеги, че това не е нормално, не е обичайно за ЦСКА да отдаваме такова голямо значение и да се радваме на второто место. Това никога не е било, знаете ли. И някакси не мога да изпитам щастие от постигнатото. Защото когато ЦСКА сме ставали втори, тук по тая алия не сме смеели да преминем, да не среща някой генерал или някой офицер и така нататък. Страхуваме се да минем от тук. Сега се радваме на второто место, това е нещо необичайно за мен. И някакси не мога да почувствам тръпката от успеха, а то като замисли сериозно човек, откровено да си кажем, той е равносилна на титла.
защото започвайки този шампионат, пък и преди да започнем, три дни преди да започнем този шампионат, аз и моя екип влезнахме в действие, така да работим за каузата ЦСКА. Няма да забравя първата тренировка на Царско село. С колко хора проведох първата тренировка и няма да забравя след това, когато първия, втория, третия матч идваха футболисти, които не взимаха участие в тренировката, идваха направо за матч. Такъв случай беше с Менди. И точно на този разбор, когато аз правих разбора, Марсиньо се обърна, вика, извинявайте, кой е то Менди на таблото, където е написан. И ние трябваше да му го посочим и да го запознаеме. Деня на матча на разбора. През такива моменти минахме и обръщайки се назад, не мога да не изпиташ удоволствие и щастие от постигнатото. Шапка ми сваля на всички тия момчета, които през всичко това време се трудиха под такова напрежение, под такъв натиск, такива атаки от свои, от чужди, но най-много болеше от свои, когато получаваш незаслужено отношение, поведение от хора, които са били икони за мен. Това беше най-лошото и най-болното, но в момента може би утре вече ще изпитам по-друга тръпка от постигнатото, защото така анализирайки отново ще стигна до този, за който пъти малко ви казах. Браво на тия момчета, евала на всички. Всеки един, кой по-малко, кой повече, допринесе за този успех. Да бъдеш пред отбори като Литекс, отбори като Ботев, Левски, да не ги изреждам всички останали отбори, където има абсолютен стабилитет във всичко, където изграждат отбори с по 3-4 години, милионери и ние бедняци, които едва свързваме на двата края. И знаете ли, че ние отидохме на подготовка с 18 топки, без пулсомери? Знаете ли какво начин да работиш в такава ситуация, в такава обстановка? И трябваше да се обаждаме наши и мои приятели да викаме, купи още 10 топки. И така започвахме подготовките, да знаете. Много неща не знаете. Отстрани или отвън нищо не се вижда, нищо не се усеща. Но аз за този период книга ще напиша, да знаете. Защото се случиха много неща, които някой мога да се гордея, от други се срамувам, от трети. Просто по-хубаво да не ги бях познавал тези хора, с които преминахме и отминахме и навредиха толкова много на клуба, че сигурно още 2-3 години няма да се оправим. Но надеждата крепи човека, ние сме оптимистично настроени и вярвам, че с така подкрепата на тия фенове, видяхте ги в днешния ден, каква подкрепа и така какво признание имаха към нас. Аз очаках много по-пълен стадион, защото Мартин Петров заслужава пълни трибуни. А пък и всички останали момчета, които така свършиха перфектна работа пред целия този шампионат, можехме да се радваме на много по-голямо присъствие от страна на феновите. Това е, което мога да кажа. Ваня. Господин Младенов, малко изпревари въпрос. Случвало ли се, че сега на второ място така да ви изпратят с аплодисменти? Какво означава за вас тази подкрепа? Публиката, въпреки че отбора на второ място, те очевидно разбират това, което сте направили. Това е много хубаво, че фенове, ръководство и отбор сме заедно. Едно цяло сме, един колектив. Това е нещо много хубаво, което надявам се да продължава увек и веков. Независимо дали тук са други ръководители, други треньори, други футболисти, това трябва да продължава, защото има ли разединение, това, което се получи голямата част през пребиваването на предишните собственици, да разделят феновите и това нещо е пагубно, да знаете. Има ли разделение, ЦСКА, приключва. Марката трябва да обединява, марката трябва да мотивира, да. Защото точно тази марка прави така, че човек от невъзможното да направи възможното. И точно тази марка направи така, че всички тия момчета, които аз ги събрах, червени сърца, точно те са в така зародиша на това, което се свърши, да знаете. Аз получих много критики и упреци, дори от мои бивши треньори, че ние сме събрали ветераните тук и така нататък, но точно тия хора показаха и доказаха, че решението е било правилно. Ванка. В кратка ще бъде тази пауза и очаква отново завръщане на европейската сцена. Вашият така личен план за Европа какъв е? Нищо не мога да ви кажа, защото все още не знаем в какво състояние ще бъдем, не само спорт-техническо, изобщо като цяло. Изчакаме в понеделник да видим IPO-то какво ще бъде, дали ще бъде успешно или не, но там нататък в точно в този момент нищо от тази гледна точка не мога да коментирам. Абсурд.
абсурд да коментирам. Знам само, че двама наши футболисти не напускат. Това е Джереми Фапоре и Косоко. Към футболисти, които ние отправихме предложение, но те имат друго желание да се развиват на друго место. И аз проявявам разбиране и им благодаря за това, което направиха през тази година за ЦСКА, за това, че до последния момент защитаваха марката и то много добре. Така че им желая успех. Колеги, ако нямате повече въпроси, благодаря ви. Това бе господин Младенов, който разказа общо взето болката си, как отборът започна без футболни топки и въпреки всичко успя да финишира след шампиона на България Лудогорец Разград. След малко отново ще бъдем пред съблекалната на армейците, където ще ви предоставяме емоцията, радостта на привържениците, както и разбира се от Ловеч още мнения. Филип Боков, да чуем все пак кого очакват още в Ловеч. Заминаха ли си вече футболистите на гостуващия тим, победителите в днешния матч, Левски София? Левски замина, но сега ще чуем и Милдрак Ешич, който ще направи своя непосредствен анализ след срещата. Доста дълго време спореше с Лудогорец, имаше реални шанси за втората позиция. Не съм доволен, защото сме стали трети због то положение, което се днеска получи. Първото по време, видеше, сме били много добри и сме имали три чиста положения. Изпускали смо, нисмо карали гол ни от успа, те имат едно положение карат гол и смо били готови на второ по време. Да, още малко с още погледен ритъм и с мене, нели съм убацил още един бърз футболист. Сприлја е влезил на место централни защитник и сме хотели, искали да с всички сили да нападнемо второто полувреме. Обаче, второ полувреме немам да коментирам защо по този терен футбол не може да се играе и кой е вземал решение, нека си коментира. Второто полувреме при мен, то е ненормално да се игра футбол по този терен. Видяхте ли се с Гриша Ганчев, какво си казахте? Със собственика се нисам видел, още трябва да се видим, тук са всички, видях се с началниците клуба, с ръководителя клуба и трябва да говорим със собственика на клуба и с ръководство трябва да се виждам. И ще говорим за всички. Какво ще бъде вашето бъдеще? Имате ли идея? Вие искате ли да останете тук? Всички ще да се разберемо на среща, така да ćete biti благовременно, ćete biti обавещени. Но съжалявам, кажем, и за клуба, и за фенови, защо и съжалявам и за играчи. Они се раздадоха, искаше момчета, но този време не ли е Господ тако получил. Но за мен е странно да вземаш решение да се игра второ топло време. Нормално е да второ по време не треба се игра и да мач треба се да играе утре. Но вземали се решение, знае се кој взема решение, нема. Аз нема кой да не говорим повече. Все пак Литвич ще играе в Лига Европа. Готов ли този отбор да се представи успешно в евротурнирите? То ćemo да говорим. Прво след имам среща с собственика на клуба и с ръководство. И има време да се говори за Европа. И, достатъчно ще има време. Благодарим ви, че се върнахте. Извинявайте, още едно. Беше в административната зала. Сега отиваме вече и към мнението на Мартин Петров, който днес имаше доста емоционален ден, изведе армейците с капитанската лента. Така че към българска армия и затова ще продължи ли футболната си кариера играчът от Враца. И да внесеш в червения клуб. Аз мисля, че това, което допринесох в клуба, е достатъчно за момента. И така че клубът и играчите и треньорите вече имат изграден така ясен стил и игра. Така че аз си пожелавам успех и винаги ще бъда за тях. Сега се прибирам при семейството ми. Близките 1-2 месеца ще обявя какво ще правя вече. Бъдещето ти може ли да е свързано с някакъв ръководен пост или треньорско попреще? Никога не си затварям вратите, защото може би никой не очаква, че ще се върне в ЦСКА, нали? То и аз не го вярвах преди 1-2 години, но просто така случиха и исках да помогна на клуба и се радвам, че наистина помогна в този труден момент, с каквото можах. Хората го оценяват, така че никога не си затварям вратите, не се знае какво ще се случи в бъдеще. Така че клуба за сега върви в правилна посока,
продължаваме да му помагаме и това е. След около 45 минути един от бившите отбори Атлетико Мадрид се изправя срещу Барселона в решаващ мач за купата. Какви са своите очаквания? Седмица щех да бъда двойно радостен, както и Сити станаха, така и Атлетико можеха да станат, за съжаление изпуснаха. Интересен мач срещу едно дерби, което според мен Атлетико заслужава да стане, да ви кажа честно, тъй като тази година наистина бяха най-постоянни отбор и агресивен и от всякакво естество. Така че пожелавам успех до вечера, ще наблюдаваме и стискам палци. Може ли да станем свидетели на един бенефис между ЦСКА и Атлетико на Маритим Петров? Нека клуба да се стабилизира. Говори съм и с треньора, и с президента на клуба. Нека клуба да се стабилизира, всичко да бъде както трябва в ЦСКА. Има време за това. ЦСКА се завръща в Европа. Какво очакваш от това завръщане? Може ли да остави дире? Някой очакваше ли го? Говореше се първата седмица, говореше се да не изпаднем, някакви такива. И аз смятам, че ЦСКА показа, че е фамилия. Може другите отбори да имат финанси, но ЦСКА показа това, което другите отбори може би го нямат. Фамилия и семейство. Мартина, малко по-късно се присъединихме, за което се извинявам, но какво изпита, когато публиката те изпрати така емоционално? Вие усетихте, нали? И се видя на камерите. Не можах да се сдържа, опитах, но просто това да те изпратя така е нещо повече от мечтата. Така че благодаря му от все сърце и се надявам винаги така да продължава да подкрепят отбора в трудни моменти. Защото знаем, когато е радостни моменти, знаем всичко, еуфорията е на лице. Но искам така да им правя един апел, когато, както тази година направих, когато отбора е в труден момент, винаги да са зад него и да го подкрепят, за което е вала. За теб лично как преминаха тези месеци, както се върна на българска? Аз го казах, аз изпитах наистина, особено победите над вечния съперник. Тази трудна година помогнахме с каквото можем, така по-старите и опитни в отбора. Какво да ви кажа, аз съм удовлетворен, изключително радостен, че ЦСКА завърши. Наистина, ЦСКА не може да се радва, когато е на второ място, но предвид тази тежка ситуация, аз смятам, че ето виждате, феновете са радостни и се надявам другата година празнувам с тях против нас. Благодаря и аз. Това бе мнението и на Мартин Петров. Ивка, ако ме чуваш, молите се, вижте там и Валентин Илиев, който напусна съблекаването. Феновете скандират неговото име. Знаеме, че именно титулярният капитан на ЦСКА получи неприятна контузия. Бе опериран само преди дни от доктор Тони Георгиев. Ще отсъства следващите 2-3 месеца неприятна контузия. Да чуем и многото мнение за сезона, който изпраща ЦСКА София. И разбира се, какво следва лично за него тук нататък. Ивка. Здрави и общо взето това са акцентите, нали, като най-важно. Защото останах... Всички да. Така че... Ивка явно не ме чува. Тя говори с колега журналист. Ще направим нов опит да се свържим с нея. Има, разбира се, ако може да чуем мнението на Валентин Илиев или някой друг от червеният клуб. Също така, очаквайте и Владимир Гаджев след победата на Левски над Литек с 0-1. Победа, която на практика дари медалите, сребърните в ръцете на ЦСКА София. Сега обаче отново към българска армия и Валио Илиев. Валио, не може да вземеш участие в последната среща, но 5 части в ЦСКА от началото на сезона. Как ти се видя той за теб и най-тежкият ли е в историята? Неопределено беше доста тежък сезона, много тежък. От всяка гледна точка, психологическа, физическа, финансова. Най-важното обаче, че всички до един без изключение успяхме да се справим и излязахме мъже. Това е най-важното. Надявам се за в бъдеще да сме още по-силни. Дай Боже, следващата година да се радваме с златна купа. Валю, как се чувстваш ти след операцията и получи ли днес така оздравителна енергия от трибуните? Ами аз се получих още в болницата, когато доведеха колегите да ме видят. Наистина много ме зарадваха. Определено има болка, няма какво да крия, но аз съм сигурен така и вярвам, че ще се възстановя възможно най-бързо и най-скоро време отново ще бъда на терен. Време предвиждат докторите? Те предвиждат 2-3 месеца, но аз се надявам по-рано да се възстановя. За евротурнирите? Еми, всичко е божа работа, дай Боже. Надявам се да излезеш права. Сега очакваш да бъдеш част следващия сезон? Какъв трябва да бъде отбора? Какво си пожелаваш? Ами аз искам да бъда част от такъв какъвто е в момента. Защото тези момчета, които са мои колеги и ръководство,
това са истински червени сърца, така че аз нищо повече не мога да искам. Единственото, което искам, е нашия клуб да има стабилност, финансова и всякаква друга, и да съществува, защото това в този момент е най-важно за нас. Вие сте най-добре постоянен с бой през този сезон. Това ли е най-голямото признание за вас, футболистите? Най-голямото признание за нас е обичата на феновете. Те, когато те са щастливи, когато един матч приключи, видиш тяхните усмивки на лицата им, това е нещо, което лично мен ме прави най-много щастлив, а съм сигурен, че е моите колеги. Локомотив е единственият отбор, който не успяхте да победите през този сезон. Кой от мачовете можеш да отличиш като най-запомнящ се за теб? Срещу Локомотив е? Не, конкретно през сезона. Ми имаше доста хубави моменти. За наша радост те бяха повече, отколкото негативните. Имаше мачове, които така трябва да си направим правилните изводи и да поправим грешките си. Не мога да отлича така един мач. Мисля, че имаше така доста хубави моменти през тази година. Благодаря. Валентин Илиев е доволен от емоцията и това, което се случи днес на Българска армия. Разбира се, като цяло сезона, който изпращат червените от спортно-техническа гледна точка. Сега да чуем Владимир Гаджев и дали той изигра последният си матч с екипа на Левски София или ще остане на Герена и през следващата кампания. Матча, някои може би очакваха, че няма да се напъвате чак толкова. Как видяхте ви отвътре и можеш ли да се играе футбол в този полувремето? Ами, който смятал, че няма да се напъваме, се излагал. И не е било честно при матча се говорят някакви работи. Не знам, не съм чел, не съм информиран кой какво е казал. Аз ви казах и предните пъти, че дори да няма за какво да играеме като точков актив, не играеме за честта на клуба и за феновете, които ни подкрепят. Така че аз не се очудвам от днешната победа, тъй като да, наистина равностойно първо по време, но мисля, че ние заслужахме повече победа, тъй като имахме по-чисти гол положение реално. Това ли бе последния матч на Владимир Гаджев официално? Като има нещо, ще го коментираме тогава. Сега съм футболист на Левски, имам си договор и си го изпълня. До кога е този договор? 31. До 30 или 31 юни. Но тогава, след това ще мислим. Имаш ще видим как ще се развият нещата. Имаш индикации за някакви разговори пак с Георги Иванов, с шефа? Да, водил съм преди месец и половина, мисля, че беше разговор с Георги Иванов. Но като има нещо ясно и точно, тогава ще го сега да говорим. Няма да съм конкретен, няма да мога да ви кажа каквото и да е. Предстои мач с Лацио. Какво очакваш от него? Може би най-хубавото нещо на Левски през този сезон? Ами със сигурност, да. Стадионът ще е пълен. Феновете за първен път ще докажат, че са номер 1. Ще се насладиме на момента. Просто това е велик момент в историята на клуба, така че ще му се насладиме изцяло. И съм убеден, че този матч ще се превърне в един истински спектакъл. Надявам се на терена, на трибуните съм убеден. Ти беше на практика последния капитан на Левски за преди 100 години. Макар и за няколко минути последния. Да, така е, но в крайна сметка и на всички нас не е ясно и на вас, че сезона за Левски беше наистина слаб. Но в крайна сметка това е клуб с голяма история. Записахме една черна страница от тази история, но тя продължава и съм убеден, че клубът ще се възстанови от това тежко състояние и ще постига успехи за в бъдеще, надявам. Завършихте сезона с 14 българи на терена, 11 титуляри и 3, които излязоха, без нито един чужденец. Мога да благодарим само на нашия тренерски щаб. Днес играхме и за тях, тъй като и те търпяха доста критики по време на престоя му, както поеха отбора. Но трябва да им благодарим и за мъжеството, което проявиха да пуснат тези така млади момчета да трупат опит. И те със сигурност в много от мачовете ни помогнаха страшно много. Така че вие си направите извода, какво трябва да се случва тук нататък. Не е ли индикация според тебе, че българи играят в отбора не само за Левския и за българския футбол, че това е пътя за развитие напред? Според мен е да. Според мен това е пътя, но аз не знам каквито и да е решения, така че аз съм ви давал и преди примери, че Литекс е един от този отбори, които наложиха много млади момчета, които в момента са национали, така че за мен лично това е пътя. Още не е наясно със своето бъдеще Владимир Гаджев, а разговаряве с Георги Иванов Гонзо преди около месец. Има договор и след неговото изтичане ще стане ясно дали ще продължи да бъде част от Левски. Сините завършват пети кампания 2000.
13-2014, докато ЦСКА се откичи с сребърните медали. На трето място е тимът на Литекс. Това се разделяме. Очаквайте ни отново в 20:00 тази вечер, когато ще бъдем на живо след Славия Пирин Гоце Делчев. 25 минути от началото на този двубой. Резултата е 0-0. Подробности и за Берое Нефтохимик. Тимът от Стара Загора води с 3-0 след почти половин час игра.